Мой гост е Димитър Стоянов, политолог, разследващ журналист от БРТ.бг. Ще говорим, разбира се, за това, че прокуратурата иска да прекратите разследване, което показва защо сме на това място по свобода на медиите. Но първо, какво се промени на 4 април? Много неща. Всъщност, това е една промяна, която ние чакаме от 2013 година. Защото доста политически субекти бяха родени от протестите, от тази протестна вълна, която си мислехме, че е затихнала, но явно нейната смърт беше силно преувеличена. Ние имаме три политически партии, които успяха да канализират този протестен вод. Три нови субекта, които никога не са стъпвали в парламента до този етап. Извинявайте, вие казвате 2013-та или летните протести? От 2013-та насам. Вижте, протеста, процеса на канализиране на протестния вод започна още 2013-та, даже 2012-та. Първо на локално, на местно ниво, когато се нароиха разни местни политически субекти, които изразяваха мнението на местната общност срещу едни или други политики. Това беше много типично в по-големите градове, като София, Варна и не само, Бургас включително. След това дойдоха големите протести срещу Пеевски, всъщност тази протестна вълна. Да, Sweet Me. Роди Dance With Me, роди Да, България, като политически проект. Защото и този проект беше роден от протест, макар и по-ранен. И сега виждаме, че обществото ни изгради малко или много най-сетне рефлекса да протестира, когато не е съгласно с нещо. За съжаление, все още не сме готови да протестираме, когато не сме съгласни с политики, а предимно протестираме, за да сваляме правителство или за да не сваляме радиатори. Не сме извървели толкова много от 96-та година насам. Но очевидно имаме представители на гражданското общество, хора, които са припознати от електората в тези три партии, да, които влизат в парламента. Които влизат в парламента. Днес това знаково гласуване, този, смея да кажа, невероятен автогол, който си вкара ГЕРБ като техния представител, е гласувал единствен против това заседанието, а може би и всички от тук нататък заседание на парламента, 45-я парламент, да бъдат в историческата, старата, истинската сграда, Съединението прави силата. ГЕРБ казват, не, нека да бъдем в партийния дом на БКП. Това е така и не е така. По принцип, сградата на историческата сграда, тя, за съжаление, е натоварена с доста негативи, но има своите слаби страни. За новата сграда бяха похарчени колосални суми пари. Ако не се лъжа, 23 милиона. 23 милиона, а тя все още стои с емблемата, с реквизитите на тоталитарния комунистически режим. Всъщност, много логично е, че ГЕРБ искат да заседават в една сграда, която е символ на тоталитаризма, защото самите ГЕРБ са символ на тоталитаризма, на еднопартийния модел, на комуникация с народа от джипката, почти като от камилата и с калашник в ръка. Има доста допирателни до моделите на Муамар Кадафи, до модела на Лукашенко, до модела на Путин. Няма изобщо, няма какво да коментираме тази. Това е символно решение. Символика и на поведение. Да, и знак, който е важен. Кое ви изненада в тези избори? Лично мен ме изненада това, че републиканците на Цветанов не успяха да влязат. Но те бяха много сериозно намачкани няколко дни преди изборите. Имаше доста задържания на хора, които бяха свързвани с тази политическа формация. Лично аз съм изненадан, че имаше такъв сериозен отпор срещу тях, което в една голяма степен показва, че Цветанов и Борисов, ако са скачени съдове, те са скачени съдове по неволя,
Но не, това не е в резултат на съзнателен избор. Това е много интересно, което това, казвам. Това е моят анализ като резултат от случилото се, защото определено републиканците бяха набрали известна скорост, имаха шанс да прескочат 4%-ната бариера и в един момент започнаха няколко масирани операции, задържания, арести на хора, които са част от тази политическа формация, от този политически субект, само единствено на такива хора. Различни... До мен достига информация, че представители на силовите ведомства, които са им съдействали, са били респектирани също. В какъв смисъл са им съдействали? Когато работиш политическа пропаганда, е добре някой от силовите ведомства да ти съдейства. Когато обикаляш с малцинствените райони, mm-hmm. където видяхме, че ГЕРБ се оказва приоритетна партия на малцинствата. Добре е да се каже, това са нашите хора, не ги закачайте, слушайте ги. Те имат да ви кажат, тук имат да ви донесат mm-hmm. турист, бомбони, може би още нещо. И в хората, които са оказвали съдействие на Цветанов, не са, как да кажа, също са били респектирани. Това означава ли, за да завършим темата за републиканци, за България и Цветанов, означава ли, че Борисов най-много се е страхувал от Цветанов? И че сега ще, по-важният въпрос е, сега ще има ли отлив на още хора от ГЕРБ към Цветанов? Рано да се каже. Рано да се каже, Борисов очевидно има намерението да се опита да състави кабинет. Той се страхува много от едно служебно правителство. Неговият голям страх е едно служебно правителство, конструирано от Румен Радев. И според мен съвсем не без основание го е страх. По няколко повода правителството и прокуратурата доста грубо нарушиха закона по отношение на президента и президентската институция въобще. И има от какво да се страхуват. Тук не говорим за политически реваншизъм, а за търсене на наказателна отговорност. И според мен такава трябва да им бъде потърсена. А как оценявате шансовете на един кабинет на ГЕРБ, както се спекулира в момента с бивши... Като отрицателна величина. Даниел Митов. За мен това е отрицателна величина. Който лично той или факта, че не Борисов? Не кабинет на ГЕРБ. Шансовете му да се реализира за мен са отрицателна величина на този етап. А какво означава това явно разделяне на Борисов с Фандъкова и Николов, кмета на Бургас? Когато един кораб потъва, всички започват да го напускат. Нека да не говорим за плохове. Виждаме, имаме бити кметове, които кметски наместници. И то от ГЕРБ. И то от ГЕРБ, защото ГЕРБ явно не са оказали дължимата на партията подкрепа явно. Или се очаквало повече от тях. Като цяло, от това, което виждам, Борисов е в своеобразен шок и едва сега се оттърсва. Това онлайн обращение, което той направи в нощта на изборите, в ролята на победител, но тя е една много пресилена роля, показа, че и колажите във Фейсбук, и меметата показаха, че той е разпознат като кръстника, като мафиот, който заплашва, че ще изпрати чакали да преследват неговите политически опоненти. Защото Борисов не беше преследван от политически опоненти, а беше преследван от недоволни граждани от неговите политики. Ето това е политически реваншизъм, за който иначе Томислав Дончев така настойчиво говори и обвинява останалите политически субекти. Да. За мен хипотезата, че ГЕРБ ще реализира кабинет е нищожна. Даже за мен тя не съществува. Ако някой от партиите, от антисистемните партии или дори от БСП, която също е на път да се превърне в такава, подкрепи този кабинет, това е явно самоубийство. Да, никой няма да го подкрепи. Такива са поне официалните изявления. Едва ли този път ще има разминаване между думите и делата. Опираме до двете пътеки. Едната е в парламента, който трябва да
какво може да направи през тези месеци. И другата пътека е правителството на Слави Трифонов. Защото той почти сигурно ще вземе мандат. Има един малък момент, който ние пропускаме, но трябва да видим кои ще бъдат народните избранници, които ГЕРБ ще успее да пробие. Най-вероятно в момента се правят сувалки и се предлагат едни крупни суми за подкрепа на един бъдещ кабинет. Така ли? Имахме доста златни пръсти през годините. Тоест, какво? Чакайте, ГЕРБ в момента прави сувалки към... Поне според мен това се случва. Към други депутати? Към отделни депутати, не към отделни политически сили. За да успее да... Ще и към... купят златни. Ма твърде много златни пръсти трябва да купят. До 120. Големия проблем е, че те нямат подкрепата на ДПС. ДПС показа, че аз няма да се повтарям и няма да потвърждавам тезите на вещи парламентаристи като Татяна Дончева. Аз съм напълно съгласен с нейните тези. ДПС си дава сметка, че те също изпадат от каруцата и няма да подкрепят едно управление на статуквото, което ще ги доубие като политически проект. Но ако те имаха, ако ГЕРБ имаше подкрепата на ДПС, ще да опитат да напазаруват гласове. И тогава защо сега правят според тези ваши сведения опити да купят някого? Защото няма друг път. Просто няма друг път, иначе трябва да се откажат. Вие така или иначе са обречени? Въпросът е дали те го вярват и дали те го знаят. Добре, какви са шансовете по първата пътека на правителството на Слави Трифонов? Според вас ще състави ли той правителство? Ако бях при какви условия? Не извън парламентарната опозиция, ако бях част от тях в парламента, трябваше да се изясня две неща. Първо, при евентуални бъдещи избори. Аз в състояние ли съм до едни бъдещи избори да изменя избирателния кодекс и да променя апарата, който ги провежда? Мога ли да сваря до най-ниската възможна позиция всеки началник на областна дирекция на МВР? Бих ли могъл да го сложа като районен полицай или редови офицер и да намеря достатъчно много почтенни хора, които да поемат управлението на това мега министерство? Мога ли да проведа промените в ЦИК, които са необходими? Мога ли да реализирам идеята за дистанционно гласуване? Било то чрез по електронен път, било че по пощата. Какви са алтернативите, които аз мога да предложа на избирателите? Защото ако ние дадем шанс на Борисов да се яви на поправителен в ситуацията, в която ние се намираме сега, ние просто му вдигаме топката. Нищо повече. Хубаво е да говорим за следващите избори, но преди да започнем да говорим за следващите избори, трябва да направим няколко крачки. Една от тези крачки е промяната на изборното законодателство. Да не стигаме по-далеч като промяна на закона за съдебната власт, отстраняването на този главен прокурор, отстраняването на корумпираните членове на ВСС. Всичко това звучи прекрасно. Но днешна гледна точка е практически невъзможно. Тоест може да се стигне само до промяната на изборното законодателство. Променим ли изборното законодателство, позволим ли на гражданите, които имат интерес да гласуват, да гласуват? Било по електронен път, било с бюлетина по пощата. Успеем ли да изгладим системата на машинното гласуване? И да бъде сменен ЦИК, разбира се. Да бъде сменен ЦИК, естествено. Всъщност, преди да бъде по-важното от ЦИК за мен с шефовете на областните дирекции и по районите. Тоест, това е така да наречем изборната кошница, която в нея има и МВР, и ЦИК, и законодателството. А по отношение на правителството на Слави Трифонов, дали той ще... Знаете, двете основни тези. Едните казват, не, той няма да приеме подкрепа. За мен въпрос е как преценят те шансовете. Ако те преценят, че са в състояние да проведат тези промени, да реализират тези промени. Или пък се надяват, че част от тях ще бъдат реализирани от парламента, други от едно бъдещо служебно правителство, което всички имаме основание да вярваме, че това бъдещо служебно правителство ще направи. Окей, те най-вероятно ще хвърлят този мандат. Ще кажат, ние няма да играем тази игра, защото тези избори не бяха честни. И те наистина не бяха честни.
Защото реалната подкрепа за ГЕРБ, по мое мнение, без манипулиране и без купения вот е не повече от 14-15%. Каквато е реалната подкрепа, например, за Демократична България. И нещата биха били на кантар. Тако и Има такъв народ, и Изправи се мутри вън, и Демократична България имат вътрешната убеденост, че те могат да предприемат тези крачки, е логично да очакваме, че те няма да престъпят към съставяне на кабинет. Добре, накрая, тъй като става въпрос за Гешев и за това какво прави прокуратурата, разкажете тази история с вашето разследване за Бърт БГ и това, което са ви принудили да подпишете като предупредители. Не, аз не го подписах. Не го подписах. Отказвам да подпиша подобен протокол. Разкажете историята съвсем накратко. Следната. Получаваме сигнал от човек, който е реализирал като строител проект, финансиран с европейски средства. Както се казва, класика в жанра. Малката подробност е, че фирмата Бенефициер отказва да се разплати със своите контрагенти. Не по друга причина, а защото парите, които им се дължат и на политически сили, трябва да отидат за купуване на гласове, например, или за тяхната кампания. И когато контрагентите решават, че ще наложат обезпечителни мерки, собственика на фирмата, която е бенефициер, умишлено не говоря с имена, понеже тече разследване, казва, че ще закрие фирмата бенефициер. По закон една подобна фирма, която получи европейско финансиране, трябва да работи поне 5 години след завършването на проекта, защото в противен случай финансирането с европейски пари е напълно безмислено. И кой знае защо, този сигнал дойде до нас, аз започнах да проверявам, свързах се с управителя, едноличен собственик на това ЕООД, което е близко до властта. Което е близко до властта. Фирмата е в Дупница, така потупва се от местната власт, която е на ГЕРБ. Твърди се, че генезиса на тези бизнесмени е с червени куфърчета, но са се преориентирали във верния политически коловоз. Аз го потърсих веднъж, той ме напсува. Аз реших, че той е просто афектиран, че като се представих, обясних му кой съм, какъв съм, защо го търся, че имаме данни, че злоупотребява с европейски средства и че е на път да наруши закона. Той ме напсува, потърси го втори път и когато го потърсих за втори път, той отново ме напсува и ми каза, че ако продължа да му звъня, ще ме намериш и ми скъса главата. И вие подадохте сигнал се, аз до... на запис. Да. Ние живеем в държава, която претендира да е правова. Всички имаме съмнение, че е такава. Но аз направих това, което е длъжен всеки един гражданин да я направи. Подадох сигнал до прокуратурата. Първо, защото имаме данни, че този човек участва в изборни манипулации, нарушава европейско законодателство и е некоректен платец към своите контрагенти. На последно място заплашва някакъв избушлек, който претендира, че е журналист. Ето, Борисов казва, че се отвори медия. Като излезе от политиката, той отдавна го обещал. Ще стане най-добрият разследващ журналист. Да отиде, в Дупница. И за огромно мое учудване бях призован, аз адресирах сигнала до градска прокуратура, тя го разпределя на районна. По мое мнение, никой от представителите на държавното обвинение не си е дал труда да го прочете в детайли. И от мен беше поискано да подпиша предупредителен протокол, че аз ще се въздържам от действия срещу този човек. Какво означава? Това не е някаква пиянска свада, в която ние сме се... Те дават ли си сметка какво всъщност искат? Всъщност те поискаха от мен да спра да го разследвам, да спра да търся контакт с него. Дават ли си сметка, че точно това искат? Няма представа дали се дават сметка, но ако не се дават сметка, ние имаме мястото в прокуратурата. Вярно е, че прокуратурата се напълни с особено слаби юристи, с калинки. И че се твърди, че има определена сума, която се плаща на прага, за да започнеш да избиваш после като прокурор. Да. Това всичко са твърдения. Но ако те не си дават сметка какво са направили, това не е мой проблем. Просто тяхното място не е там. Това е поредното доказателство, че прокуратурата, за съжаление, е една крайно прогнила институция, има нужда от много сериозна реформа, че е една безконтролна институция и че това е поредното посегателство върху свободата на словото. Нищо повече.